Днес, когато разучавах за новото ми видео, което е три трамвайни търсета, които може скоро да съществуват, реших да видя за удължението на трамвай 23. И добре видях го, разгледах и след това си казах, е да видя в другата посока дали има нещо интересно, защото има планове за разширяването на булевард Копенхаген до гара Искър, но аз исках да видя дали ще ходи и по-напред, обаче се загледах и си казах, няма ли да е интересно да направя нещо свързано с тези линии? И така ми дойде идеята да направя това видео. Нещо интересно е, че тук не е просто нормално трамвайно разклонение. Не, това е нещо повече, за това днес ще ви покажа всички тайни, които може би не знаехте за трамвайте на Гара Искър. Първоначално когато видите спирката се си казвате, че е нещо особено, но ако се загледате може да видите, че на спирката пред гарата, има една стрелка тип С, която стои буквално на перона на спирката. След малко ще продължим, а сега искам да ви питам нещо. Някога мечтаели ли сте си София да има от тези трамвайни линии, които са само от една двупосочна релса? Да. Добре защото има, е не почти, но има нещо подобно, може и влак да го наречете. Ако тръгнете в посока де по по трамвайната линия може да видите, как една релса се разклонява от главната линия и продължава по пътя. Тази линия върви по Искарско шосе точно 500 метра, но е интересно как точно е сложена, по средата на пътя, като тези американски линии, които може да видите от място на място. След това линията се отклонява от пътя и става част към друга линия, която води към частни заводи. През тази линия преминава машината за повдигане на релси защото е същ размер с националната железопътна мрежа. Следваща станция – Горна баня. Връзка с националната железопътна мрежа. И не е нужно да се купува една специално за това депо. Линията също служи като връзка между трамваите и влаковете, като при връзката на Банишора. Добре спомняте ли си за стрелката от преди малко? Тази стрелка е за да може машината да премина и в другата линия на движение. Това ли беше? Само това? Не. Има още. Всъщност тази стрелка дава достъп до още една интересна линия, която се използва за тази същата машина да пропусне този остър завой в посока дружба, а на края на тази линия има още една стрелка витеса за да може пак да влезе в другата линия на движение. Интересно нали? А, дори не сме приключили. Забелязали ли сте, че има и едно въртяло? Сега това изобщо не е проблем, защото е добре да има в случай, че се пусне нова трамвайна линия и, например, ходи до тук, както е в момента с трамвай 12, ремонтира се търсето до Ильенци и временно се движи до Връбница. Добре, но защо въртялото не е насочено в посока център? В момента въртялото стои неизползваемо, защото не може да се използва от трамвайте, извъщи от главната линия, продължаваща към депото, защото е на линията на трамвай 23. Така няма кой друг да го използва, освен 23 но няма да има много нужда да се използва, като няма нещо много в другата посока. Добре, но защо тогава има вътряло на такова неудобно място? Идеята е била, че линията на 23 е трябвало да продължава до младост и някъде до центара, но никога не се е случило и въртялото останало неизползваемо, а относно бъдещето на това въртяло, възможно е да бъде премахнато и да се построи продължението на булевард Копенхаген, на негово място, като въртялото не вече изпълнява никаква роля, но ако проекта за продължението на линията се е бил осъществил, щеше да е готино да има трамвай, които да използват повече тази линия, но няма. И така мисля, че покрихме всички интересни неща от тук. Мих искал да ви помоля да отговорите на анкетата за профилната ми снимка, а ако гледате това видео след повече от седмица от публикуването му, може вече да съм решил какво да правя. Довиждане!